И здравейте хора, днес ще играем Escape Hobby на бягаме от училище. Така имам вече скин от Please Donate, най-накрая, освен като ми хакнаха другият акаунт. Да започваме да бягаме от училището. Оп, за малко ще я падна. Много е силен звука. Тя е по-добре. Поне на мен ми е силен, за вас не знам. Не очаквах тук да умра. И това видео ще бъде качено преди... преди апдейта на Grow a Guardian. И съм пуснал пол. Кой иска... искате ли стрим на апдейта на Grow a Guardian? Знам, че от доста време е нямал клип, но... имах малко не може да снимам и така. Daily Reward. Тук има даже Daily Reward, вау. С тия пари му оправя. Шоп. Буквално абсолютно нищо. Защо има такива моливи? Окей. Тук нацелихме молива за първия път. Защо? Просто Маккейда е решил да сложи тук една червена линейка. Окей. Насам. Зелена слус. Между другото, ако не ви се чака в Please Donate, можете да видите последното видео, предпоследното, защото това вече е последно. Как да вземете абсолютно всички безплатни неща в Roblox. Може би има някои, които ги няма, но те са малко. И те най-вероятно няма да са готини. Забравих, че винаги трябва да е дясно. То мисля, че откъдето и да минеш, винаги успяваш така. Ако искате на стила Brainrot видеа, няма как да направя видеа на стила Brainrot, защото в публик серверите е ужасно. Ако имате секрети или Brainrot годове. Буквално днеска влезнах за супер малкото време в публик сервер и ми откраднаха трите вертолетчета там. Но ако искате може да трейдваме неща за Grow a Guardian от стила Brainrot за Grow a Guardian, който имам доста секрети Brainrot кодове. Пишете в коментарите и отивайте да волтвате дали искате стрим на Grow a Guardian след няколко часа. Защото след като ми хакнаха акаунта, този акаунт е доста малък вече и няма толкова хубави неща. Да, имам някакъв там Red Fox, но не е толкова вау. Между другото, не знам дали си спомняте, но първия стрим на BG Monster 2 беше
буквално аз играх с него. Не знам даже дали си го спомняте. Казва, че има и още един, който е правил. Казва, че е правил още един Стейнберг монстър, но и е имал много хора, които го гледат. Правил на него. Това лоби е доста лесно. Добре, няма да казвам, че е лесно тогава. Не мога ли да скипвам? Не мога. Там, добре, тук. Добре, минахме го. Какви са тия масички, бе? Как умирам? И защо има петове в тази игра? Ако ще ми направи пета? Ще ме направи и да летя ли? Естествено, то стои Robux. То остави да е безплатно. Добре, спирам да умирам. Сега го казвам и умирам на първия левел. Ето няма как да умря, бе, безсмъртен съм. Тя че ме ключа. Ключа... Не си че знам къде е. Вот. Къде е скъпания ключ? Той бутон даже не е ключ. Вот. То няма смисъл да скачаме. Аз мислех, че тя са катера по тях. Харесва ми този мап, който го е направил. Доста добре се е справил. Но в Roblox няма толкова трудни обита. Не, има някакви, които са 100 левела. Не 100, някакви 200-300 левела, което става скучно буквално. Аз мисля, че се бях пробвал да играя един, ама не се получи. Или май го бях качил. Не съм сигурен. Но да, даже май ми беше на такова. На Fortnite. Или пък на Roblox. Не, на Fortnite. Защо тук няма нищо? Teacher, добре. Сега ще каже, вземете ключът. Аз също тук не мога да направя нищо, окей. Где ли квестове? Можем, ако играем 7 дена, да вземем това. И ако искате да ми помогнете да играем стила Bayonet, напишете просто името ми долу негове. Защото долното за да го сменям иска 1000 Robux, защото така че ако ги дам, за това че не. И просто ме поканете, аз най-вероятно ще ви приема поканата и ми гифнете Robux. Ако искате да помогнете за Steel Bayonet Private Server. Защото че всички хора или искат да им даваш секрети или Bayonet голдове за един месец, което няма как да стане. Също съм съгласен някой от вас да ми даде да влизам в неговия private server.
принцип искам аз да си го направя. Това как... Бе, това как те съм минем? Така. Така. Добре. Окей. И тук е краят. Няма да играя. Естествено. Това колко струва? 200 ролбъкса! Ти лут ли си? За те 200 ролбъкса може да се взема 2 месеца. Такова. 5 сервера. И аз това ми е главният скин, по принцип този скин не исках да го играя, но си викам много е грозен, няма да го играя, просто е тъй да имам златен скин. О, имам базука. Yes, бе. Имам базука. Earn more money for cool tails and pet. Не, аз няма да го играя това. Защо съм черен, бе? Искам да съм златен. Не знам, но имам бомба. Бах ти хубавото. Имам облак. Облака искам, бе, не бия. Е така. Хора, това е краят на видеото. Ако ви е харесало, лайкнете, абонирайте се. Чао и до нови